Този поздрав е за Георги Павлов от Девня, най-добрия майстор в цялата област. Айде! Вали гърми, Георги пак върви, с златни ръце успеха гради. Гипсокартон, плочки и шпакловки, прави ги като истински художник. Където влезе, става палат, работи точно, няма майтап. От А до Я всичко умее, затова всеки клиент доволен живее. Няма като него майстор номер едно в цялата област, знаят го добре. Георги Павлов работи с класа и всяка къща превръща в палата. С поглед мери, с ръце създава, истинският майстор лесно се познава. Вали гърми, той пак е напред, защото работата му носи респект. Плочките реди, като по конец, шпакловката гладка, няма грешен ред. Тамани стени, всичко блести, след Георги качество личи. Не обича празни приказки и шум, работата му говори без бум. С труд и чест името гради, затова всички търсят го дори. Гледайте, учете се от него, успехът идва само с дело. Истински майстор трудно